Здравейте на всички, ние сме XPCraft и днес ще си продължим Survival. Имаме и лоша новина. Разгрифаха ни къщата. Под разгрифване имам предвид целия няран, го няма. Под целия имам предвид стаки половина, по целия кол го няма и честовете са почти празни. Предлагам да отиваме бъгнем в вратата. Да отидем в мината за да събираме. Добре, отиваме само вземи дърво, защото ни Ще трябва. да привеят на честите. Спирам дърво, с дърво взимам, защото ще ни Айде трябва. взимай, ще го привеят. А я няма да... Добре, аре. Чай да служи и на другите. Чай, телепортни се до мен. Телепортни се, аз отивам на холса. Чакай. Чакай малко. О, не, сетнах си холма тук без да искам. Много умно. Добре, защо тук има каблстоун? Къде има кабелство? Тук на вратата. Къде, защо? Да, това беше едно от нещата, когато ни бяха ограбили къщата. Добре, аз тръгвам на мината, за да търся мината. Аз знам на къде е, само да намеря стария холс. Уня стария, ако ми го намериш, няма да е. Аз съм, Не мога да бягам бързо. аз съм в оня стария холс, моя. Портни са до мен. Тупа. Добре. Пращайте. Храна. Прати ми. Players not found. Мам го снимам. Браво. Може да им пратиш. Пълко, ще ти пратя. Stone Pickaxe. О, чай си пусна текча пака. И то е един много як. О, аз имам чай от седепа. Не, Чай да един видя. по-реалистичен. Добре, нищо няма. Трябва да таковаме. Кажи, първи, като видиш колко го обираме. Чули? Чакай, нямам кирки. Ти имаш ли? Имам две. Дай една. Чакай, лагна ми. Чай да си сложа теча пака. Бе. Спокойно. Сега какво ти да намерим? Редстоун ще ни трябва ли? Много теча пака. Бе. Имам на Adventure Time, между другото. Редстоун ще ни трябва ли? Аз имам. Значи всичко без редстоун. Може да ми фърлиш кирка. Чакай, бе, мен ми бъгна Майнкрафт, като ти му или ми фърлиш кирка. Добре. Мен ми бъгна Майнкрафт, като ти ми... Кирка. Аре, бе, оправи се, ба, Майнкрафт ке. Няма... оправи се. Дай кирка. Къде си? Значи, това майче Stone Pickaxe, не съм сигурен. Да. Май ти мета Хайран. Не. Не. Айде идвай. Бах ти, Олен. Знаеш как сега, като някакъв... Моят текстур пак си като някакъв рица с този златен ширен. Бах ти дърветата. Меча Iron Sword леда. Аз знам на къде ни беше това мината, но... Чай сега. Някъде на тук беше. Все пак ще търсим някакво мина. Защо ми лагна толкова? Аз тук намерих нещо. Мина намерих. Така ли? Не. Не е мина спокойно. Мина е. Ти ми приема пак. Мина не мина. Обаче е много тъмно. 55 торча взех. Мина е това. Чай да видя. Обери един кол има тук. Чай да видя. И тук има един кол, иди го обери. Е, тук където ми е торчо и кой искаш да го вземи. На ти торчо е да имаш. И тук ти метам. Охо, мина. Тук има все едно, имал някой тук. Добре, хора намерихме с много мина. Аз намерих кол, аз събирам. Като ти свърши кирката ми кажи. Аз събирам кол. Кажи ми като събереш. Като го събереш. Мамо. Отново много кол, много кол. Но това винаги на един път, това винаги като намериш кол, той по 20 кола има на един Сега път. ще копам под земята. В смисъл надолу. Що там кол ли има, бе? Чакай, идвай на тук, аз тук че... Ти знаеш Това аз колко намерих? аз имам 14 вече. Аз имам 8. Колко намери, аз имам 14 и 8. Чакай, аз не съм го събрал сега. Тъй, след малко ще правя крафтинг тейбъл, Защо? да правя тук, защото нямам кил, защото си ми свърши Добре, кил. аз ги обрах. Чай сега. Вече имам 27. Аз имам... Яба, колко кола има тук, бе, гледай. Аз 14. Мале... Ти къде си? За какво си ти толкова много турчове? Айран. Пропуснал си айран. Така ли? Да. Чакай да не Две айран. е шарпака. Добре, две айран. То ще му мърщата. Я ми покажи Айран Руда да видя как представлява. Руда. А това ли е Айран, бе? Това е. Виж. Това Още ли ли е има? Айран? Да. Взех. Да, Айран е. Тук има кабелство. Макар че тук бая
3 айрон. Колко айрон имаш от тебе? 3. Колко? Чай сме на текстчер, пак че то ме дразни. ОЦД, той е един як, много як. ОЦД пак. Добре, тук имаме. Още айрон. Не багна Майнкрафтката. ОЦД-то. То пак по-добре. Добре, аз от тук Макар обирам малко малко айрон. детски, айрон. Че не мога да бягам вече. И кол и айрон. Събери тук един кол. Тук събирам айронче. Къде е то кол? Видях. Гледай го къде щупиха. На мен ми свърши кирката. И ще направя печка да изпика айрон, да поне да имаме. Защо не много се намира кол? Ще направя крафтинг. Мен кирката си ми отиде, но... Ой, то текстчер пак ме дразни. Толкова много имам, че вече се чудя кой текстчер. Чуя се къде е то кол, то на тавана бил. Филфона е. Мамо, сега ще събирам кол. Добре, аз имам 42. И ти имаш сигурно толкова вече. 25. Колко имаш? Спинди, колко имаш? 25. Сега ще е хубаво да намеря някакъв даймът или голд. Да, тук е Diamond Gold, сигурно. Чай сега фурна направих, тъй. Сега пише пейспек. Аз ще ровичка малко да видя Ние кой. сме на 54 левел. Първо, че ми трябва храна. Поне имам кава. Имам кирка някаква. Имам 2 кирки. От някъде ми дойдаха 2 кирки. Чай пусни да се пече айрона. Чай да си ги слова в инвентара. Да ми стане една по-хубава. Така. Айрана тук си го... ти сложи айрана. Така. Чай тук надолу да видя кой има. Не мога да бягам по-бързо. Да не свършвам мината тук. Шит. Свърши. Бягаме от тук. Служи ли кола в печката, колкото Не, имаш? айрона сложи. Събирай тук, че нямаме турчове. Не, това не. Аз имам 24 торча. И сега какво правим? Сега на къде? Сега ще виж на къде. Много ми. Чай ще направя една кирка, защото нямаме. Аз предлагам да ходим до старата мина. До старата да намерим. И там да ходим. Чакай, ти стой тук за малко, аз искам се разровичкам. Стой тук. Събери айрана, като е готов, се портни до мен. Искам да видя на къде имаше път. Крафтинг тейбъла да го взимам ли? Всичко. Видя на къде имаше път. И добре, махаме се оттам и защото няма нищо тук. Като гледам да няма Ще също. чакаме ли да се изпече? Изчакай го. Аз тук ще се опитам да намеря някой. Това е гравел. Намерих. Път. Някакъв пич! Това си ти, майче. Не, аз съм тук и си чакам. Да, това си ти, започва този пич. Да, видях. Аз го виждам. Виждаш ли ма? Името ти сам. Именно, ето и аз съм тук. Да. Аз ще направим един път да дойдеш ти по-близко. Събирам косе. С айрона. Гледай. Не ми се чака с айрон. Чакай, колко остава? 5. Ти ще го изоставиш айрона. 5 остава. Не им споко, ще изчакаш. супер, Чакай, мисля. сега ще направя един път айрон. Айрон намерих. Чай, тук кирка. Айрон. Чай сега, да намеря къде си. Ела тук, виж. Чай да сложа друго. Сега айрона госта е тук. Той е в мене. Не, тук има още айрон. Чай да сложа кол да имаме. Не ми се чака с айрон. Няма го чакаме, ние тръгваме на тук. Няма много да се отдалечаваме. Чай да се изпече. Чай да сет холм аз тук. Чакай, аз ще ида в хаоса да го изпека. Не дей, отивай до хаоса. Ще отида. Няма смисъл. За какво ще ходиш? Да го оставя там да спече. Дай ми кола. Чакай, късно. Дай ми кола, За какво отиваш до хаоса, голяма работа? Сега някой да ни го разгрифа ли искаш? Да. Докато сме тук да ни го разгрифат. Възможно най-умното нещо. И добре, махаме се оттам, мина. Защо? Няма нищо. И в коя мина ще ходим? Ще търсим някаква. Аз нямам храна. Имаш ли храна в тебе? Не, нямаме никаква. Вземи айрана.
Той е в мене. Взимай, защото... Аз ще ме са тук. Ах, Къде сме? не тук. Аз почвам да умирам вече. Така че... Оф, тупани от тук се излиза. Къде съм тръгнал аз натам? Оф. Отдейдим в хаоса. За какво? В смисъл в тоя там, дето съм сетнал аз. И оттам да ходим да търсим някаква мина. Добре. Ми приеми, като ти в хаоса. Крипърче мазно, мръсно, долно, грозно. Не гърми, не гърми, не гърми. Гръмна ли? Не успях да го килна преди. Ай, храна имаш ли в тебе? Чай да ви мината. Дойде ли до мене? Не, Ми пречи. бързо, приемай. Чай да ви тук горе, какво става с това с фермата? Значи дойде ли? И фермичката. Две имам, още едно за хляб. Чакай, имам ли такова? В фоня другия хаос имаме. Ах, иди до другия хол. Айрона се изпекал. Ами другия холс къде ни е? Чакай. Искаш ти дам айрон? А другия холс къде ни е да те попитам аз? Вземи айрона в тебе. Или в... Ти ни е другия холс. Се шу намери. Идваш ли? Аз ще търся мина. Аз ти имам хаос. Кого намериш? Дай ми 2 минути. Аз сега започвам да умирам. За кой идваш? Дано да хард. Прасе, да има някакво прасе. Здрасти. И тук, почвам да умирам. Зомбер. Намерих мината. Намерих цялата мина. Браво, аз ти имам в хаос. Намерих цялата мина. Но първо ще умра, като мъж. Защо? От малко зомби. Не, едно сърце остана. Сега ще умра, на едно сърце. Чай, се кача тук. Умрях. Айде, на половин сърце съм. Сетни си холм първо. Остай, бе, аз се бакна. Вярно. Добре, аз ако намеря хаоса в стария, ще е супер. Така... Гъби трябват ли ни? Крипър. Къде са ми бутушките? Айде, при мен е гръмна крипър. Ето ги. В мен е гръмна крипър. Не в мен, ми до мен. Така. Ти се портни до мен. Намерих мината. Шит. Тъй фуайр съм. Майко! Директно долу. Експи. Така, портни са, ти намери ли къща? Не. Като я намериш след холм. Ако я намериш. Макар че няма да я намериш, както и да. Добре, майче се изгубих. Аз ти казах, че няма да я намериш. Пах ти тъпото. Намери хаоса и тогава. Защото си умник да ни сетниш холм, къде бяхме в холса. Чакай, първо искам да умра. Ще умреш някак другаде. Вънка е нощ, ти има с 1000 монстъри. Да, обаче около мен няма и един. И ще намериш някакъв монстър. Тук не знам как ще умреш. Ай, шут, че има банда. Добре. Добре, сега къде ще търсим? Тук търся... Добре, 29 лева. И тук не е минута, поне се намерихме. Аз ще сетна хол. Тук има лава. Аз разбрах къде ще падам. Ни идеи, защото ще си загубиш айтемите. Ако ще е в лава, ни идеи, защото ще си загубиш айтемите. Не е в лава. Iron. Ох, майко. 4 Iron, майко. 5 Iron. Бейбе, богат сме. Сега ми кажи, че това е в permission и ще се гръмна, бе. Не е в permission, лагнал ме нещо. Ту ма дразни. Тъй. Добре, още един скок и съм умрял. Аз в вода ли съм? Не. Ох, ще умра. Аз събирам айрана някак си. Аз умирам. Арио е на половин сърце, да.
Бах ти якото. Ух, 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 ух. Тук като намеря там лавата, сещаш се, във втори епизод показахме. Първия. Някак си намерихме да качим първи Някак си епизод, който умрях. беше час и 20 минути. Не знам как, много дълъг стана. Сигурно няма да го изгледате. Така. А! Шит! Що паднах, бе? Добре, аз си взех айтемите. Да, ти умря или портни са до мен. Или търси. Аз събирам колко в мен да имам. Аз имам един стак. В тебе ли е печката и това? Да, само печката. Да, ние нямаме дърво. А, крафтник е в мен. Случайно да имаш храна в тебе? Не, имам една гъба. Аре де, изобщо не се търси сега. Колко време стана клипа? След малко ще свършваме. Сещам, че пак ще... Ето, почти го намерих. Намерих го. Намерих го. Намерих го. След хоме. Готово, намерих го и мислям да се разловичкаме малко. Да търсим ли? Намерих. Добре, печките са ни взети от тук. Няма. Сериозно? Сет на хом. Къде си? Не са до мен. Аз те видях. Горя. Трябва да оживея. Трябва да се портни до някой, до мен. Трябва някакъв Къде да пич се сложа портни. печката? Аз съм за тебе. Намерихме между... Ето е. Мината ни. Скромната ни мина. Къде да е печката? Тръщим на някъде. Къде ще си сложим печката? Ами там, къде си беше и преди. Къде беше? Тука. Не. Тука. По-далечко от лавата, ма както е. Още е тук. Ни дей чупи с ръка. Чакай. Чай си думкам тук кирката. Аз ще търся диаманти. Ще се разровичкам за диаманти. Добре. Аз ще търся тука надолу. Диаманти. Всяко намеря диаманти, съм късметлива. Аре, че е тук да ни лупна. Чупим се кирката. С другата, някъде тук няма ли диаманти, бе? Няма ли, братле? Аз копам. Айрон. Над лавата. И падни при мен. Fuck yeah, baby. Не! Фана го. Не мога да бягам вече. Кадното е, че на хард. Гледай, бе, майна. Нищо няма. Лава, бягай назад. Да? Ти за кутра... Супер! Браво! Бах ти. Тъй. Така. Мене го точно тук. Нямам торч, имам. Аз имам 22. Виж, тук нагоре има лава, майче. Не. Ето, аз се открих откъде е та лава. Ела до мене. До тебе са. Омага. Бая лавичка има тук. Горя е пак. Не ми съмре. Бах и малко продължение. Дано, намерим диаманти. Да умра. Аз се разровичкам тук. Не дей ми взимай айтемите. Умряли. Да, ето ти айтемите. Ще гледам тук дали си е всичко. Значи, взех ти една част. Още една част си взех. Меча, например, и бронята. Ще са в мен, пък не са в мен. Изчезнат. Тук са. Всичко ли е в тебе? Да. Няма нищо. Всичко е в мен. Аз почвам тук да копам. Аз копам тук, къде съм си. Ще ме видиш. Тук някъде има диаманти. Предвкусвам го. Ами ако няма. Чай на кой левел сме, на 11. Диамантите на кой левел се откриват? Те да знам, бе. Къде ти има лава, само това знам. Обикновено на 20 мил. Сега това е сървър, това не е самостоятелна игра. Това сигурно са обрани тук. Лапис лазули. Лазурит. Намерихме лазурит. Добре, това като за начало е добре лазурит. Тъй.
Така, да оберем лазурита. Майко, вече имам 15 лапис лазури. Радваш ли се? М? Радваш ли се? То такова. Редстоун. Ей, експито е за мен още лазурит. Но тук няма лава. Yes, няма лава. Тук има лава, сигурен съм. Не, няма лава. Аз тук се разровичка и са да видим дали има нещо. На мен ще ми трябва кирка. Добре, О, вече няма кирка. още редстоун. Вече имам един стак редстоун. Ти къде си? Ами, някъде тук. Трябва ми дърво. Не знам. Или кирка. А? Ще ми трябва кирка. Чай, къде? What the fuck, къде е това? Крафтинг тебъл, нали го сложихме там, Иди до крафтинг и се направи. Аз бях там. Еми, да не са такова. Сега ще направя една кирка. Айрон имаш ли от тебе? Чакай, бе. Спокойно. Направи айрон кирка. Защото като гледам ти имаш. Чай, тук да ни тупна. Ти натам ли се разровичкаш? Аз съм тук. Ох. Аз си копвам тук да намеря айрон. Ай, бързо ще си възвърнем айрон напред. Вкусвам го. Защото ви тук има по около 6 айрон. Обикновено намирам хол по 6 пъти или по 20. Но този път намерих айрон. Мен кирка да и на мен скоро ще ми свърши. Не и дърт. Охо! Бах, че голямата лава намерих тук. Внимай, че тук има една голяма лава и... Ах, майко. Айде, богати сме от лава. Око, аз съм точно срещу тебе някъде. Някъде срещу тебе. Казвам ми, че съм някъде срещу тебе. Ако ми видиш името, няма да е зле. Охо, ето лавата. Аз намерих кол. Колко кола имаме? Събирай кола. Аз понякога не го събирам, не знам защо. Аз събирам редстоун за XP. Охо, 6 левел. Хъч. Ти кой левел си? 6. Ти? Аз съм първи, обаче бях 8. И съм на 8 левел. Добре, аз ще умра отново, защото съм на 2 бутчета. Ще гледам, тук се разровичкам колкото се може повече. Така, лава тук ми. Най-после кола свърши. Кола свърши. Можеш ли накрая да сложиш едното би континуум? На клипа. Що? Защото не завършихме така. Свършила ти е паметта за това. Колко време? Чакай да се намеря аз къде съм. Добре, аз намерих всички кола. Ами ако искаш да свършим с този епизод. Ма той, нали викаш, че ти свърши епизода? Не е свършил нищо. Добре, свършим криката и окей, да свършваме епизода. Ела до мен. Къде си ти? Ей тука. Ето, чакай. 30, добре, аре, нека свършваме. И това беше от нас, ние бяхме XPcraft. Аз бях Gangster BG и с мен беше Спиндерман и до следващия епизод.